Неочаквано Продължаваме промяната отписаха от потенциалните си партньори за бъдещо управление БСП. Тук и секретарят на парламентарната група на социалистите Вяра Емилова. Здравейте. Здравейте. Изненадахте ли се от това, че вече не сте сред потенциалните партньори на Продължаваме промяната? Реплика, която беше казана от Асен Василев. На какво го отдавате това? Не се изненадахме. Всъщност, според мен, това са прекалено много емоции. Имаше една доста натоварена седмица и това изказване, според мен, беше доста емоционално. Не може хартиената бюлетина да бъде разделителната линия от това дали ще има правителство или няма да има правителство. И още повече, че Продължаваме промяната са потенциалният мандатоносител. След ГЕРБ, те са следващите, които евентуално трябва да получат мандат. И разговорът за бъдещето на България трябва да стои на друга основа. И според мен, основата е дали България ще има бюджет и какви ще бъдат цените тази зима и как българските граждани ще могат да преживеят тази зима. Според мен в политиката е много важно да градиш мостове, отколкото да тръшкаш врати. Всяка формация обаче има различни приоритети. Вие смятате ли да ревизирате позицията си за хартиената бюлетина, за да влезете отново в шортлистата на потенциалните партньори на Продължаваме промяната? Ние вече сме влезли и предложението. То мина на първо четене. Тази седмица се очаква вече и на второ четене да разгледаме предложението за смесено гласуване. Още веднъж казвам, ние не отхвърляме машинното гласуване. Гласуването ще бъде смесено. Тази седмица ще парламента ще гласува окончателно дали да върне хартиената бюлетина. Ще се разглежда, да, точно този въпрос. Бюлетина. И хартиената бюлетина. Важно е да отбележим това, защото има много голяма спекулация в обществото. Едва ли не ще се гласува само изцяло отново на хартия. Това не е така. Казвам нашите мотиви какви са в тази насока. Те са следните, че между изборите, които бяха април месец, когато се гласуваше, както знаете, смесено на хартия и на машина, и изборите, които бяха ноември месец, около 600 000 български граждани не упражниха правото си на глас. Продиктувана е нашата позиция от това, от срещите ни с хората, които казват, че все още има някаква спирачка от гласуването с машина. Нашата стъпка в тази насока е направена от идеята, че трябва да дадем право на всички български граждани да упражнят правото си на глас. Вярно е, ние бяхме най-големите радетели за машинното гласуване и според мен машинното гласуване изпълни своята роля на този етап. Разкриха се схеми за купуване на гласове, разкриха се начините, по които тогава се злоупотребяваше със самия изборен процес. Надявам се и органите да вземат някакви мерки, за да може изборния процес да бъде честен и в следващите избори, които ще бъдат със смесено гласуване. Как оценявате възможността да се реализира първия и втория или втория мандат за съставяне на правителство? Еднакво обречени ли са за получаване на достатъчно парламентарна подкрепа? Тук отговорност за първия мандат носи изцяло политическа партия ГЕРБ и договорките, които те... Вие сте казали, че няма да го подкрепите. Да. Точно това иска да кажа, че позицията, която е на Националния съвет на БСП, която е била и във времето такава позиция, че в никакъв случай ние няма да подкрепим мандат на ГЕРБ, на ДПС и на Възраждане. За втория мандат с Продължаваме промяната, разбира се, ако бъдем поканени на разговори, ние ще се включим в тези разговори, защото като коалиционни партньори в предното управление, мисля, че успяхме да реализираме една доста добра социална политика, която е в интерес на българските граждани. Добре, сега обаче един много вероломен въпрос. А ако не бъдете поканени, бихте ли подкрепили кабинет на малцинството в състав Продължаваме промяната и Демократична България? Това е доста интересен въпрос. Нека да го оставим в времето. Да. Защото категорично сте, че няма да подкрепите ГЕРБ, независимо какво ще се случи. Да. Колко категорични сте по отношение на мандат на Продължаваме промяната, в които обаче няма да участват? В който няма да участват? Ние се обединяваме около това да има програма. На масата в тези преговори, знаете, че БСП беше тази партия, която покани всички политически партии да проведем един разговор за най-важната тема, която стои пред България. И това е дали ще има бюджет на тази държава. Виждате ли в срещата ви с Продължаваме промяната по отношение на бюджета достатъчно аргументи да подкрепите, момент само да си, че това да е много тежко, да подкрепите втори мандат на Продължаваме промяната, в който БСП не е поканен да участва?
Искам да кажа, че в нашия разговор с Продължаваме промяната в социалната сфера открихме много общи теми, много обща политика. Това е за увеличаване на минималната работна заплата, става въпрос за увеличаване на майчинските през втората година и нашата социална политика, която ние винаги сме защитавали и която реализирахме заедно с нашите партньори. Корнелия Нинова е казала, че общите ви точки с Продължаваме промяната, защото Продължаваме промяната ви е взела социалната програма. Обаче пак да ви върна на моя много вероломен въпрос. Много е важно в политиката да има морал. И затова българските граждани, мисля, че много се измориха през всичкото това време, когато бяха подлъгвани от политици, които обещават, а не свършват нещо. БСП е тази партия, която обещаваше и реализираше своята политика. Така че от тук нататък предстои разговора е в Продължаваме промяната. Казвам, ако бъдем поканени, ние ще отидеме на тези разговори и разбира се, като смислени, разумни политици, ние ще продължиме да отстояваме и нашата социална политика. Няма да ми отговорите, но надявам се пък да ми отговорите на въпроса, ако вие получите третия мандат, вие ще поканите ли Продължаваме промяната на разговори? Разбира се. Ние сме отговорна партия и за нас диалогът между политическите сили е много важен и ние го доказваме и в момента с дискусиите, които правиме с всички политически сили. Ние сме ги поканили на разговор за бюджета, така че ние ще поканим и Продължаваме промяната и всички политически партии, за да се обединим около основното. А това е българският интерес и какво следва от тук нататък за българските граждани през тежката зима, която стои пред нас. Как се отнасяте около варианта, по отношение на варианта, да се състави правителство, което да управлява в следващите няколко месеца до местните избори. Това вариант ли е за БСП да го подкрепи без да участва в него, но с конкретни политики? Или ще настоявате да участвате, за да бъдете гарант за собствената си социална програма, която искате да много е важно. Се наложи. Много е важно да има работещо правителство в момента, редовно правителство. И аз мисля, че българското общество се нуждае от това. Защото тази спирала, от която сме вече 2 години, влизане от избори в избори, такава практика няма почти в цяла Европа, много измори хората. Загуби се доверието в политическата система с тези нови проекти политически, които излизат, залязват за няколко месеца. Мога да кажа, че се измориха и политиците. Затова е много важно политическите партии, които са в парламента, да се обединят около бюджета, да се обединят около политики, още веднъж казвам, които са важни за България, за да може да има работещо правителство, редовно. А дали то ще бъде за следващите няколко месеца, за да можем да прескочим зимата, или ще бъде с хоризонт, както вие казвате, до местните избори, това времето ще покаже. И аз много внимателно слушах и предния ви гост, политологът Ганев, който каза, че в следващия един месец има още много важни теми за България и много важни теми между политическите партии. От тук нататък, след като бъдат изчистени те и като се видят точните политически позиции, тогава вече ще можем да дадем и точен отговор на вашия въпрос. Просто всичко е в движение. Аз само създай, не, виждате ли евентуално присъствие на служебни министри в бъдещето редовно правителство? Смятате ли, че има министри, които се справят толкова добре, че би било загуба да не продължат да управляват ведомствата си? Не. Не. Що искате оставката на Иван Демерджиев? Заради това, което стана преди няколко дни. Загубата на един млад живот, съболезнования към семейството на загиналия полицай, но всъщност това беше и последната капка, която падна. Действията на вътрешния министър, отношението към МВР, към службите, към гранична полиция, към уволненията, назначенията в системата, към несправянето му с изборния процес. Аз даже ще върна малко назад лентата. Имах въпрос към министъра на вътрешните работи преди една седмица, където го попитах. Аз подадох към вас 18 сигнала за купуване на гласове в Ловеч. Какво направихте вие? Аз не мисля, че останах разбрана, а и не мисля, че след моите конкретни и точни подавания на сигнали за изборния процес имаше и някакви конкретни действия. Затова някой трябва да поема политическата отговорност. И е редно министъра на вътрешните работи да поеме политическата отговорност за всичко, което е свършено до момента в системата. Има ли и други служебни министри, които отчетливо не се справят с задълженията си, според вас? Има такива служебни министри, които не се справят с задълженията си.
такива, които се опитват да назначават калинки, такива, които се опитват да кадруват, такива, които се опитват по един или друг начин да се месят в партията, в работата на Българската социалистическа партия. Един последен случай ще ви кажа, визирам дори и министъра на земеделието Явор Гечев с поредица от назначения, с връщане на кадри на ГЕРБ, срещу които има писани доклади от инспектората. Да, той е наш съпартиец, но е назначен от служебния кабинет и не мисля, че работи активно. Е назначен, да. И не мисля, че работи активно. Нека хората да преценят какво прави всеки един от министрите, но мисля, че и финансовият министър, защото е важно в момента, когато държавата е на прага на една тежка зима, да бъде предложен бюджет на държавата. Такъв в момента все още не виждаме, а ни се предлага едно удължаване на този бюджет. Къде виждате най-големия риск в това удължаване на бюджета за 2022? Че когато ние правихме този бюджет, България не беше в ситуацията, в която се намира в момента. Съвсем беше цяла политическата ситуация, съвсем различни бяха кризите, които стояха пред нас. В момента тези кризи са задълбочени и вие много добре знаете, че когато отидам в магазините, цените вече са се качили тройно и четворно, отколкото бяха миналата зима, когато ние приемахме бюджета. С тези суми, с тези цифри, като пера, които сме заложили в бюджета, помощта към българските граждани, в момента не можем да издържим. Затова е много важно всяко едно министерство да предложи необходимата актуализация в бюджета, за да можем и ние като народни представители да приемем един бюджет, който е в интерес на българските граждани. Иначе наистина ще стане страшно само тази пропуснах, зима. Да се върнем само един въпрос назад. Пропуснах да ви попитам, критиките ви към Явор Гечев означава ли, че ще поискате и неговата оставка? Явор Гечев е другата седмица поканен, доколкото знам, и на изслушване. Има много въпроси и към него. Това е решение на парламентарната група, но наистина действията, които той е предприел в момента... Вие бихте ли предложили парламентарната група да поиска оставката на Явор Гечев? Парламентарната група взема своите решения с консенсус, но неговата оставка вече е поискана от много структури на БСП в страната. При нас пристигат писма заради уволнения, заради назначения, които той прави в момента, заради връщане на кадри на ГЕРБ по места, а нашите структури в страната искат неговата оставка. Какво ще вземе решение парламентарната група? Това е въпрос на самата парламентарна група. Добре. След дискусия. Толкова за Явор Гечев, да ви попитам. Имаме само една минута, за съжаление. Какво предлагате за бюджет 2023? Предложенията на БСП. Аз споменах някои от тези предложения. Ние ги обсъждаме и с нашите коалиционни партньори. Това са увеличаване на минималната работна заплата на 850 лева. Предлагаме повишение на майчинството през втората година да бъде колкото е минималната работна заплата. Предлагаме безплатни учебници, безплатни лекарства за деца до 14 години. Разбира се, помощи за хората, които имат нужда за ток, за газ, за вода. Изцяло нашите искания за бюджета са насочени към социалната политика и за това българските граждани да могат да издържат зимата, която ни предстои и да можем по някакъв начин да облегчим тяхните разходи. Има ли достатъчно пари за социалния ви пакет? Има достатъчно пари за социалния пакет. При нас са едни от най-добрите експерти. Знаете професор Румен Гечев в економическата комисия. А преди да направим нашите предложения, разбира се, ние съвсем професионално сме ги и съгласували с нашите експерти. Има пари. За социална политика има пари. Добре, благодаря. Това беше Вяра Емилова, секретар на парламентарната група на Българската социалистическа партия. След малко тук влиза Иван Христанов от Продължаваме промяната.